За пари ще си говорим следващите минути. Икономическите експерти казват, че българина продължава традиционно да инвестира в недвижими имоти. Морската ни столица го доказва, отчита се съществен ръст на сделките с имоти. Вижте повече за ситуацията на пазара. Инвестицията в жилище е сигурна от много години насам, обяснява доктор Иво Костов, преподавател в Икономическия университет във Варна и същевременно първият българин член на Американското общество на оценителите. Защото покрива инфлацията. Примерно за България тя в предходната година е под 2% и в момента е под 2%. Това, което генерираме като доходност оперативна от найеми плюс капиталовия приход, който имаме при ръст на цените, той в случай, а и в дългосрочен период назад, винаги сме. Брокери отчитат, че от началото на годината търсенето на жилища във Варна е изключително голямо. Съответно имаме 20% увеличение на сделките спрямо миналата година. При около 70% от реализираните сделки, купувачите се здобиват именно с второ жилище. Тристайните жилища в момента са много интересни за купувачите, съответно двустайните пък са интересни, но ако са на добра локация. В момента много важно е за хората, които инвестират във Варна, да са покрай университетите. Рамките в цените са огромни в зависимост от локацията. От 600 до над 1500 евро на квадрат. Като този тристаен апартамент от 220 квадрата в близост до морската градина, който се продава за 380 000 евро. Едно от най-ценните неща на имотите във Варна е, разбира се, морската гледка. Тя може да оскъпи цената на едно жилище с 20 до 30%. Повишеното търсене води и до по-високи цени на жилищата. Ръстът за страната в момента е средно около 5%. Но има много интересен факт, че намалява доходността, т.е. при наемите имаме спад около 10%, а този ръст на цените на жилища, намаляването на наемните цени се отразява в нормата на възвръщаемост. Запазва се тенденцията да расте броя на сградите в България. Към днешна дата у нас има около 4 милиона жилища.